Доброто с посветил нас в 7 сутринта. 4375 са новите случаи на коронавирус у нас през последното денонощие или близо 26% от направените 17120 теста. В болница са 9125 души, от тях 743 са в интензивни отделения. Починали за денонощието са 106 души, докато излекуваните са 2709. Броят на вакцинираните у нас надхвърли 400 000 души с поставените над 12500 дози през последното денонощие. Натискът на епидемията принуди властите да вземат мерки по места. Затегнаха противоепидемичните мерки в Бургас заради ръста на заболели. Градът е на първо място по заболеваемост в страната. В Бургас влязоха в сила вечерен час за всички лица под 18 години. Те нямат право да са навън без възрастен придружител след 20 часа и преди 6 сутринта. Сред новите ограничения са и задължително носене на маски на открито на обществени места. На редовния брифинг на Националния оперативен щаб днес очакваме последна информация за епидемията в страната. Брифинга можете да проследите в ефира на БНТ-2 от 10 часа. 44-то Народно събрание провежда днес последното си заседание. На предишното депутатите решиха, че от 8 до 24 март няма да провеждат редовни пленарни заседания. Причината – предизборната кампания на партиите и коалициите за парламентарните избори на 4 април. Заседанието днес има една единствена точка – закриване на 44-тият парламент. Тези народни избраници влязоха за първи път в пленарна зала на 19 април 2017 година след предсрочни парламентарни избори и останаха за пълен 4-годишен мандат. Според традицията, след приключване на работата си, депутатите ще си направят снимка за спомен. Тази година тя ще бъде пред новата сграда на парламента. А последното заседание на 44-то Народно събрание започва в 10 часа и може да го гледате в ефира на БНТ, както и на сайта ни bntnews.bg. Днес се очаква прокуратурата и полицията да дадат повече информация след стрелбата в Стара Загора, при която един човек беше убит. Инцидентът стана в офис за бързи кредити, има задържан по случая. Загиналият е на 40 години и е с криминално минало. Имало е няколко човека в офиса, единият от тях е извадил оръжие и е стрелял с законно притежавано оръжие. Все още не е ясно какъв е мотивът за стрелбата. Брифингът на полицията е обявен за 7 часа и 30 минути. Лидерите от Европейския съюз се събират на виртуален форум. Американският президент Джо Байден ще се включи в срещата, в която се очаква да участват и премиерът Бойко Борисов. Байден и европейските лидери ще представят идеите си за бъдещото си сътрудничество. Евролидерите ще обсъдят вакцинационните кампании в държавите от Евросъюза, увеличаването на доставките на ваксини и осигуряването на по-голяма прозрачност и предвидимост на доставките. Те ще разгледат и сертификатите за COVID-19, които се очаква да станат факт до лятото и да улеснят пътуванията и туризма. Част от дневния ред на срещата са и отношенията с Русия, както и вариантите за засилване на сътрудничеството с Турция. Северна Корея изстреляла две балистични ракети в Японско море. Информацията беше потвърдена от Япония, Южна Корея и Съединените американски щати. Първата ракета е била пусната малко след 7 часа местно време, а втората 20 минути по-късно. Прелетели са около 430 км. Не са нанесли никакви щети при падането си в морето. Това е първото изстрелване на балистични ракети от Северна Корея, откакто Джо Байден влезе в Белия дом. Последната демонстрация на мощ беше през месец март миналата година. Преди дни Пхеньян изстреля в Японско море две небалистични ракети. Със строги мерки за сигурност и със строги ограничения заради COVID-кризата, Гърция отбелязва националния си празник – 200 години от въстанието за независимост. След няколко часа в Атина ще се проведе мащабен военен парад, на който ще присъстват официалните чуждестранни гости. Присъствието на обикновени граждани е забранено. 4000 полицаи следят за реда в гръцката столица. За тържествата още вчера в Атина пристигнаха президентът на Кипър, премиерът на Русия, британският престолонаследник принц Чарлз и съпругата му Камила. Франция е представлявана от министъра на отбраната.
Още актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.